pequeño Romeo con su sonrisa me roba el corazón. Sus ojitos llenos de dulzura y pasión. Mi pequeño Romeo, mi razón de ser. Es un príncipe bailando su reggaetón. Con su flow conquista a todo el salón. Mi pequeño Romeo, mi razón de ser. Mi razón de ser. Es un príncipe bailando su reggaetón. Con sus movimientos no hay quien se le compare. Mi pequeño Romeo, mi razón de vivir. Con su ritmo y sabor me hace sonreír. Bailando reggaetón, lleno de energía. Mi pequeño Romeo, la estrella de mi vida. Con su sonrisa me roba el corazón. Sus ojitos llenos de dulzura y pasión. Mi pequeño Romeo, mi razón de ser. Mi razón de ser. Es un príncipe bailando su reggaetón. Con sus movimientos no hay quien se le compare. Mi pequeño Romeo, mi razón de vivir. Con su ritmo y sabor me hace sonreír. Bailando reggaetón, lleno de energía. Mi pequeño Romeo, la estrella de mi vida. Romeo con su sonrisa me roba el corazón. Sus ojitos llenos de dulzura y pasión. Mi pequeño Romeo, mi razón de ser. Es un príncipe bailando su reggaetón. Con su flow conquista a todo el salón. Mi pequeño Romeo, mi razón de ser. Mi razón de ser. Es un príncipe bailando su reggaetón. Con sus movimientos no hay quien se le compare. Mi pequeño Romeo, mi razón de vivir. Con su ritmo y sabor me hace sonreír. Bailando reggaetón, lleno de energía. Mi pequeño Romeo, la estrella de mi vida. Получава топката на много добра позиция, пуска тънък пас към Пава Кардио. Той прави удар към вратата, още една възможност. Янсен надиграва един на един, центриране към наказателното поле.
от краката Бабакар Дион, и няма какво да говори. Величков излезе, успя да реагира. Не до там добре обаче, за да предотврати напълно опасността. Удар в гредата на Бабакарти. Не се осъществи тази комбинация и поне не доведе до нещо положително за изиграването за Бабакарти. Първи случай, в който след почив. Центриране към Бабакар Дион, той с глава намеса от Мартин Величков, след това нещо драматично не се случи до края на двубоя. Тази загуба пък ще бъде от номер 19 заета рука. Той ще пропусне гостуването на Левски в следващия кръг. Ще виждаме повечето попадения в крайна сметка. Не е особено голям проблем за Бабакар Дион да преодолее някакви защитници на Хевър. Сега подаване към Горбач отива над вратата. Евандро, този път балонно подаване, шут и спасяване на Ганев. Дион добре намери топката от въздух. На един, че в ситуации като на Конте преди малко и 1-4. Влизане навътре с дрибъл и оттам вече да бъде произведена опасност, дали се завърши с удар, дали с подаване. Точно това сегашната Томаш имал идеята още през лятото в дадени двубой да варира и игра. С трима централни бранители. От тази гледна точка са му трябвали общо повече от 4 шанса с ноковете. Дион с десен крак центрира Дион. Хубава топка към Георги Минчев. Неточен изстрел от централния нападател. Обратно се върна обаче в последните седмици Джовани. Възможно сега за неговия колега на отсрещния фланг Бабакар Дион да намери. Измъкнаха от ситуацията. Началото на този бой за Славия да прати топката до вратата. Един кордаш Бабакар Дион много хитро успя да спре пътя на топката. След това Галин Иванов не Може да е